Отиде на bgbasket.com, esport.bg и sportmedia.tv. Намираме се в Арена Ботевград, където току-що бе хвърна първата спорна топка от финала на държавното първенство за момчета до 12 години родени. След 1 януари 2004 година на финал игра домакините от Балкан в бял-зелен екип и Академик Бутекс 99 от Пловдив в синьо. Първата атака е за Академик, които в момента нападат чрез номер 40 на Веселин, който отбеляза и първите две точки в двобоя. Другите на терена за пловдивчани с номер 3, току-що взел борбата Веселин Колев, с номер 46 Йоанис Кикрилис, който сега бележи втория кош за пловдивчани, с номер 30 е Кристиан Русинов и петият с номер 21 е Николай Йончев за Балкан, току-що с номер 12 отбеляза Илиан Илианов. Отбеляза първия кош за ботевградчани, с номер 5 е Александър Гавалюгов, кмет на син на кмета на община Ботевград Иван Гавалюгов, номер 13 Владислав Пешев, с номер 17 сега опит от тройката на Бензаров, неуспешен, взе си борбата, там има нарушение на Веселин Колев. Останалите другите двама за Балкан са номер 17 Иван Христов и номер 11 Бисер Лаков. В първа смяна прави тренерът на Балкан Виктория Маринова, излезе с номер 13 и Владислав Пешев влезе с номер 8 Венцислав Иванов. Сега Гавалюгов стопката за Балкан. Димитър Ангел Иванов и Димитър Георгиев са съди на двобоя. Академик Бултекс е воден от Йордан Иванов. Сега изравнява Бисер Лаков. Пропусна пловдивчани. Взеха си обаче борбата. Това е Там е Веселин Колев, който вкарва след повторната борба. Нова атака за Балкан. Илианов е това. Съмнение за нарушение. Там стъчна го пропусна. Той взе си обаче борбата. Спорна топка. Тя ще е за Балкан. Илианов отново. Блокиран е чисто от Кристиан Русинов, който след това бе препълнат. Естествено неволно. Има нарушение на Иван Христов. Русинов отново с топката. Блокиран и той владява Венцислав Иванов и Гавалюгов с номер 5. Слядата ръка, пропуск, борба за пловдивчани, но там Гавалюгов добре се пребори. Спорна топка, тя ще е за Академик. Нарушение на Илианов, който избута съперник. Имат две по-ръсти, два по-ръсти състезателя. Академик, което може да е, не може да е, твърде вероятно да е сериозно предимство. Затима Йончев. Финтира, тръгва с два дрива напред. Добре се прави стреля, пропусна. Борба за Бисер Лаков. Топката излезе от играч в синьо. В Афати остава за Балкан. Положителното е, че в залата има поне 250-30 човека. Грешка на ботевградчани, но не успя Кикрилис да запази топката в владение на Академик. Има естествено
пенове на домакините няма как. И има и 20 човека, даже 25, че както гледам, може би 30 от Пловдив, които подкрепят своите деца, най-вероятно родители и близки. Подкрепят своите деца. Двата отбора стигнаха категорично до финала с по 6 победи. Страхотно отиграване с Александър Гаврилов, който видяхте как финтира съперник. И отново изравнява резултата. Двата отбора нямаха проблеми и в групите, и на полуфиналите срещу рижки спортисти. Левски побеждаваха категорично с всеки матч с повече от 20 точки разлика, така че още началото на първенството стана ясно, че най-вероятно тези два отбора ще са съперниците в сблъсъка за златните медали. Преди това Левски спечели бронза с драматично 69-67. Тук има крачки. 69-67 на рижки спортисти. Тук има крачки на Илян Илянов, който правилно направи 3. И не трябва да държи за главата. По този начин. Получава Колев, който пропуска, взима си борбата. И пак пропуска там, пак взе борбата и този път отбеляза. Много страхотен дрибъл. Подава на Илианов. 5 секунди за атака Илианов. Фолиран и успява да вкара Илиан Илианов. Възможно за Балкан да поведе за първи път в матча, ако Илианов отбележи. Точен е той, 5 точки за него и 9-8 за отбора на Балкан. И Крилис. Борисов спаси топка, това е Бензаров. Добър пробив по крайната линия и 2 точки за него, четвъртовство в матча. Интересно начало на този двобой. Кош за кош играят двата отбора и се борят здраво. Гавалюгов подава на Иванов. Той отново връща на Гавалюгов. От ръката Александър Гавалюгов пропуска борба за Русинов. Той подава на Веселин Колев и нови 2 точки за Колев. Илянов към Иванов. Това е Лаков. Там под кош е Христов. Той получи, подава сега на Гавалюгов. Гавалюгов, стрелба, пропуск, борба за Иван Христов, обаче пак Гавалюгов. Виждате колко здраво е пазен Илян Илянов. Той тръгна напред, спря се, но Гавалюгов подава грешно. Илян Илянов сега има нарушение на Гавалюгов. Новата задача на Кадрика е да спрат Илиан Илянов, който е най-добрият реализатор на работа Грачани. Колев взима пореден рав нападение и вкарва нов кош Веселин Колев. Четиринайсет на 9 за Академик. Пропус на Колев в наказателната линия и борба за домакините. Виждате как е пазен плътно Илянов от Русинов. Гавалюгов. Слав Иванов, 5 секунди само за атака. Илянов в крайна сметка получи
и успява да вкара последната секунда на атаката. На тренерът на академик Йордан Иванов, тия призиск Тамасиус, укротяван от съдиите. Имаше претенции за 3 секунди. Йончев към Кикрилис. Пак Йончев. Три секунди за атака. Йончев трябва да стреля. Пробива и успява да завърши Николай Йончев успешно. 5 точки аванс за академик. Нарушение на Русинов срещу Илиянов. Пропусна Илиянов от наказателната линия при първи опит. Точен при втория. 12 Балкан, 16 академик, 2 минути и 45 секунди края на първата четвърт. Пропусна тройката за Русинов. Там борба за Колев и нови две точки за него. Определено ръстът на Пловдивчани и по-конкретно Веселин Колев в тази първа част оказа своето огромно влияние. Сега Гаулюгов, който между другото е роден 2006 година. Припомня ви, че първенството е за родение 2004, така че той е 2 години по-малък от останалите, или поне по-голяма част от състезателите. Топката излезе в аут от играча в бяло. Русинов. Крачки. Не, нарушение в нападение. Илиянов. Блокиран от Русинов. От топката. Не бе хубаво подаването на Христов към Гаулюгов и той не можа да хване подаване от този пас. Ще има спорна топка, може би да, тя трябва да е за Балкан. Илиянов. И нарушение на Русинов, което е трето за него. Илиянов при първия си опит. Малко късметно вкарва. Пропуск при втория. Там Кикрилис. Към сметка загуби топ. Пак ще има спора най-вероятно. Тя е за академик. Смяна ще правят. Не, няма да има смяна. Не бе даден вече сигнал за смяна, така че няма как. Номер 28, Христо Иванов ще влиза в игра. Заменя той Кристиан Русинов.
Това е Бензаров пропуск. Овладя си борбата. Пропуска пак. Топката да Илиянов овладява. Нарушение на пене Илиян Илиянов, което определено избъска с лявата ръка. Кикрилис. Ръсинов сега ще смени. Не. Ще смени. Христо Иванов. Който не разбрал. Христо Иванов ще стои, за да влиза да играе в защита. За да направи Русин в четвърто нарушение. Толкова рано. От игра на Йончев, който тя трябва, че бе къса. И сега Гео Любов. Ано пробива, но не можа да отбележи. И пак Русинов, който обаче подава много лошо, и това е Лаков. Добре, Лаков тръгва на пройв. Много трудна позиция, стреля, пропусна. Там борба за Венцислав Иванов, той подава на Илиянов. Илиянов с топката. Пропуска, борба за Русинов. Сам напред е Йончев, Русинов го видя. Добре се върна Лаков. Йончев спаси топката и подава на Бензаров, който вкарва нов кош. Академик повежда с 7 точки, 20 на 13. И сега Христо Иванов пак ще замени Кристиян Русинов. 12 секунди има до края на първата четвърт. Стрелба, Гавалю, Густаво, успешна. И край на първата част, 15, Балкан 20, Академик, Бултек 99. Припомня ви, тази връзка се играе на две петици и през двете полувремена, т.е. това означава, че един състезател не може да има повече от 10 минути играно време за едно полувреме и общо повече от 20 за целия матч. Така че сега ни предстои да видим вторите петиции на отборите. За Академик Пловдив. Разбира се, към и Бултек 99, но Академик Пловдив носи името на спонсора си, основния си спонсор. Ще започнат с номер 7 капитанът Симеон Димитров. С номер 12 е Георги Инджов. С номер 2 е Антонио Давидов. Ако не се вържа с номер 14 е Лим Бурназов и просто не мога да видя номерът на последния стезател, но би трябвало да е 45 Златан Коев. За Балкан. Петицата, която Виктория Маринова изпраща на терена е номер 53 Мартин Маринов, номер 25 Мартин Гаврилов, номер 33 Стефан Михайлов, номер 19 Хрисимир Маринов и с номер 9 Стефан Димитров. Че даже повече от 2 минути изчакаха двата отбора преди да подновят играта. Това сега са приканвани от съдиите. Това е Хрисимир Маринов. Пробива Маринов и следата ръка пропуска там борба за капитана Симеон Димитров. Възможност за Академик. Кош за номер 14 Елин Бурназов, още в първата атака. Подаване, топката избита от Симеон Димитров. Подаването бе към Мартин Маринов.
Добра комбинация се получи тук от аута, но Стефан Димитров пропуска под кош, след това се пребори, взе си топката и там ще има спорна. Тя ще е за Академик. За Академик. Георги Инджов подава на Димитров, който много хубаво тръгна към коша и бе фаулиран. Петров, но ще изпълня още един казател, но който игра за бяла влязва по-рано. Много пропуск, борба за Мартин Маринов там. Сир Маринов. Топката трябва да е за Балкан тук, тъй като Инджов не я хвана и изпусна по-точно, след това не може да спаси. Остана в негово владение. Сир Маринов. Троп, последната секунда на атаката, пропуск, но има 24 секунди, така че топката ще е за Академик, въпреки че Симеон Димитров ще успява и я хване и от него излезе фаулт. Георги Инджов подаване към Симеон Димитров. Добре се намести под коша, пропуска там. Антонио Давидов. Аут, топка за Балкан. Стефан Димитров спря се. Подава на Мартин Маринов, но подаването е лошо и топката излиза в аут. Поредна грешка за Ботев Грачанин. Димитров. Бурназов. Това е Златан Коев, който стреля, пропуска топката за малко да стигне Димитров. Там пак ще има спорна. Тя е за Балкан този път. Крисимир Маринов. Пропусна Маринов и борба за Златан Коев, който подава на Георги Инджов. Инджов, добра техника на Инджов и стрела с лядърка, която е неуспешна, топката излиза в аут от Мартин Маринов. Пропусна Инджов, там овладява Димитров. Бива и топката излезе. Нарушение на Симеон Димитров. Маринов.
Пробив, блокиране от Смила Димитров. А там има фаул на Стефан Димитров от Балкан. Димитров. Крачки. Добър пробив на Маринов и най-накрая първи кош за Балкан в тази четвърт. Хрисмир Маринов е това и разликата 5 точки. Крачки отново на Смил Димитров. Хрисмир Маринов. Отново кош за Маринов. Пак крачки. Трета поредна атака крачки на Симеон Димитров. Страхотен пробив на Хрисимир Маринов. Трети пореден кош за него. Само точка ваза за Кеми Клоев и прекъсване за Йордан Иванов. Точно 6 минути преди края на първото полувреме. Прекъсването взето от Половчани и това бе първо изобщо в мача. И възможност те нямат кой след първата си атака за втората част. Сега опет за високо лака сме да им трябва толкова си надоре, но доста далеч от коша. И четвърта поредна грешка на Димитров, който сега настъпи линията. Хрисимир Маринов е фаулиран. И възможност за Балкан да поведе. Няма да се случи това, тъй като Маринов пропусна преден кръгът удар, най-много може да издърни, ако успее да вкара втория. Не, и борба за Симеон Димитров, който тръгва мощно напред. И вкарва Симеон Димитров втори кош за Пловдивчани в тази четвърт. Първи за него мача. Хрисмир Маринов дава на Стефан Димитров. Мартин Маринов е това. Крачки.
Димитров, лошо подаване, там краде Стефан Димитров, който бе леко гръб за тенис, за екипа, прощайте, но не бе видял съдите, крачки тук стана, въпреки че сякаш тупна преди да се изправи напълно, но сега там няма в едно друго мнение. Георгин Джов изгуби топката след тази ритна и тя ще за Балкан. Който пропуска проекта. Смил Димитров овладява, подава към Златан Коев, който пропуска борба за Мартин Маринов. Явно за Хрисимир Маринов. Добита му бе топката отзад. Елин, не, Георгин Джов, това прощавайте. Джов с лявата ръка пропуск, борба за Смил Димитров и той ще отбележи. Веднага Виктория Маринов реагира и взима прекъсване. Тъй като с тези два коша на Симеон Димитров последните две минути и нито един за Балкан, разликата пак се вдигна до 5 точки. Прекъсна топката ще е за Балкан, няма промени в съставите. Хрисимир Маринов с топката. Подава на Мартин Маринов. Той трябва да върне Хрисимир Маринов, който е сам на тройката. Решава да стреля и бележи. Хрисимир Маринов, девета точка за него и много важен кош. Инджов подава на Димитров, който пропусна. Топката излезе, тя обаче попадна при Инджов и той вкарва. Бак Маринов. Гаврилов номер 25 се появи в игра за Балкан. Мартин Маринов пропуска. Димитров от един кош до другия, но пропусна под кош, под самия кош, след като бе направил всичко както трябва. Сега може да Стефан Димитров няма да бърза. Подава на Хрисимир Маринов. Неуспешна стрела и Симеон Димитров овладява. Пак да изтрима от един до другия кош. Кош за Димитров и нарушение срещу него. Този път атаката му успя. Thank you.
но някакъв разговор между сега Тангелов и тренера академик Йорданио. Пропуск Димитров тук за тълната линия. Но 6 точки аванс за Пловдивчани. Маринов тук е фаулиран от Антонио Давидов. Първият играч на Балкан с двуцифрен точка актив, 10-та точка за него. Всичките в тази втора част за Ботевградчани, 11 вече. Напред Елин Бурназов, който бележи втори кош, втори път изпуснат след началото точката. Сега отново и след че 7 точки аванс за академик Хрисмир Маринов. Добре, Даниел Атанасов влезе в игра за Пловдивчани, а сега крачки. И този кош няма да бъде зачетен. Димитров много получава. Добре се намести и вкарва Симеон Димитров. Девета точка за него. Девет аванс за академик. Хрисмир Маринов, хубав пробив и вкарва. Минута 11 секунди до края на първото полувреме. Грешно подаване сега на Инджов към Симеон Димитров. Симир Маринов стана да стреля с табло, вкарва и веднага прекъсване Йордан Иванов, тъй като много бързо разликата от 9 падна на 5 точки. Играта с атака за академик. А нарушение тук на Стефан Михайлов, който ще прати Георги Инджов на наказателната линия.
Пропускан Джов при първия си опит. Точен при втория, 36 на 30. 37 секунди до края. Първото по време, Маринов. Пропусна Маринов. Симеон Димитров с борбата.
Здравейте отново, уважаеми зрители. Всеки момент ще започне второто по време. На финала на държавното първенство за 12 годишни момчета. Финал, до който стигнаха безспорно двата най-добри отбора. Тези на Балкан в бяло и Академик Бутекс 99 в синьо. След първите 20 минути игра пловдивчани водят с 6 точки. А на съперника, като те победаха от самото начало и държат аванс, с изключение на един път, който в първата част, когато ботевградчани, които са домакини на финалите, победаха. Първите петиции на двата отбора вече са на терена за Балкан, са номер 5 Александър Гавалюгов, 11 Бисер Лаков, 12 Илиян Илиянов, 8 Евентислав Иванов и с номер 17, ако не се лъжа, тук не мога да видя. Да, точно така, 17 Иван Христов за Академик започва 46, Йоанис и Грилис, 3 Веселин Колев, който има 10 точки на резултата за отбора след първото време. 21 Николай Йончев, 30 Кристиан Русинов и 41 Веселин Безаров. Топката за Грилис, който подава на Колев. Колев под кошето пропуска, там е Бензаров. Безаров взима борбата, пак пропуска, там двамата с Колев. Двамата с Колев домира под кошето и крайна сметка Веселин Колев бе фаулиран. На Колев при първи опит. Наложи при втория. Три сцена, три за Академик. Илианов хубав. Пробив на топката, излиза и Веселин Колев взима борбата. Дава Николай Йончев. Това е Кристиан Русинов. Успешна страна на Русинов. Първи кош за него в мача. Валюгов припомни 2 години по-малък. 26-та е годен. Той е първенството 24-та. Лошо подаване. Русинов там открадна. Спаси топката. Подаване напред към Кикрилис, който вкара и Виктория Маринова взима пропускане. Тъй като разликата за първи път стана двуцифра на 41-3 за Академик след 6 бързи точки, след 5 бързи точки само за 66 секунди от началото на второто време. Прекъсната играта е подновена с атака за Балкан. Гавалюгов изнася топката в предно поле. Илианов. Блокиране от Колев. Взе си топката, това дали ще успее да измъкне в крайна сметка. А от топка за Балкан. Избита бе от Русинов. Имаше съмнение дали топката е тук на линията, но как да е седата по-близо. А Бисер Лаков не можа да хване това подаване. Има топката, има 24 стрелби в нападение. Да, и стреля Лаков на време. Крилис получава и изнася в предно поле.
Ревари Лаков и Кристиян от другия кош пропуска там борба за Пловдивчани. Колев получи, подава към Бензаров, страхотно отиграване на Пловдивчани и кош за Бензаров и 13 точки аванс за Академик. Има нарушение срещу Горлюбов. Пропуска и вторият топка за Академик. А Гавалюк сега ще бъде заменен от 9.55 Венислав Найденов. Получава се един Колев, изважда на Йончев, който стреля от тройката, пропуска там. Борба за Русинов отново. Академик по-борбен. Не спява да вземе топката. Тя ще за Академик. Тук излезе от играч бяло. Всяко с повече хъс, по-уверени излежат играчите на Академик. Бензаров. Подава на Колев. Той е много трудно отиграва, но с много-много късмет успя да отбележи и да направи разликата 15 точки. Балкан няма кош. През това второ по време Академик има 9 точки. Ето и първите две за домакините на Илиан Илианов. Пропуск на Кикриви. Взима си борбата обаче. Подава на Йончев. Йончев добре пазна от Лаков, избита на топката. Бензаров трябва да стреля някой. Не, не го направиха Пловдивчани, не видяха, че изтича времето за атака. Битаме топката от Колев, охраната направо. Колев сам между четирима, подава на Кикрилис, който пропусна. Колев обаче си взе топката и вкара. 15 точки за него, 15 аванс за Академик. Може съмнение за решение там, Виктория. Показвам тук. Маканци изгубиха топката. Има предупреждение за техническо към Академик Пловдив заради защита, която пазат. Гаджете в сино, както знаете, в тази възрастнява права на зонова защита. И именно за това протестираше Виктория Маринова. Страван Русинов блокиран от тройката и топка за Балкан. Нарушение тук на Кикрилис. Илианов, бележи Илианов. Николай Йончев само тройката много избърза тук, но с табло успява да вкара 3 точки Йончев.
голяма доза късмет, но успява. Айлянов, хубав кроев, не успя да отбележи там борба, спорна топка. Тя ще за Балкан. Крачки. Не, техническо. Ето бе, съедно техническо. Именно заради защитата. Йорданов, Ангел Йорданов предупреди Йорданов, че той ще бъде изгонен, ако продължава да, по този начин. А Бисер Лаков пропусна показателната линия, така че топката за Балкан. Илянов. Бележи Илян Илянов. 15 точки за него, 14 таван за Академик. Пропусна Бензаров, там спорна топка. Тя трябва да е за Академик. Точно така, но има 10 секунди за нападение сините. Колев получи по коша, пропусна, взема си борбата и бележи след това. Много хубав пробив и нов кош и за него. Топка за Академик. А сега Йордан Иванов получи второ техническо и бе изгонен. Казвам, тук не видях каква бе ситуацията, тъй като гледа друго, но получи второ техническо нарушение Йордан Иванов и бе изгонен наставникът на Пловдивчани. А Лаков вкара този път наказателната линия. Грешка на Балкан. Бензаров подава на Йончев. Той пак прибърза, този път не успява вкара на топката, попадна в сини играч. Колев към Бензаров и пропуск, борба там за Колев и нов кош. Ръстът на играчите на Академик показва своето много сериозно влияние. Решение тук срещу Илянов на Кикрилис. Бъде топката от Бензаров. А Бисер Лаков завършва в игра място на Денислав Найденов. Александър Гавалюк също е на терен отново.
получи и само стана Христов, който е блокиран от Бензаров. По много категоричен начин след това от Христов топката излиза в аут. Крилис, малко изпуска, направи крачки, крайна сметка Крилис. Късване за Пловдивчани, които аз ще бъдат доволни. Помощниците на Йордан Иванов, Йордан Янков и Димитър, но простете ме. Не можах да разбера фамилията на другия помощник. Йордан Янков, мъжки отбор на Академи Бултекс 9-9. Ян Илиянов след прекъсването на Пловдив пропуска. Бензаров взима борбата. Решение имаше на Илиянов срещу Бензаров. Пак пропуска там Веселин Колев, който пропуска. Пак пропуска и този път крачки на Бензаров. Илиянов към Иван Христов. Той тръгва, обаче удари топката, крака се изгуби. Веселин Колев към Кристиян Русинов. Русинов. И стреля без да гледа с гръб към коша, но там пък и когато бе избутан Кикрилис. От Илиянов, за когото това е четвърто лично решение. Колев остана сам под коша и лесни две точки за Академик. Довелюбов към Лаков. Лаков остава да мине по крайната линия, но пропусна под самия кош. Бензаров към Кикрилис. Пак Бензаров. Добре се обърна и тръгна в синото коша, за да вкара 10-та с точка Бензарова. Разликата стана 19 в полза на Академик, 58 на 39. Гавалюгов стреля, пропуска. Борба там попречка си Колев и Бензаров. Пак Гавалюгов. Пак пропуск Бензаров, той пъстува да е. Къде бърза Йончев, не стана ясно, но Колев е там и за да овладее борбата и да вкара поредния си кош. 23 точки за Веселин Колев.
сет на 9 за академик Илианов. Карва. Олег. Трябва да запази топката за своя владение. Подаваме Кикривис. Той на Бензаров. Бензаров стреля. Кусо. База домакините. Гавалюгов с топката. Гавалюгов с хубав пройв, но не му стигна сила да прати топката в коша. 3 на 1 за академик Пловдив. Кикрилис направи крачки. Който е сам на тройката с стрелба, не точно. Топка за академик ви трябва да е точно така. Лайки Крилис подава на Йончев. Този път не бърза да стреля. Това е нарушение в нападение. Гола Любов за Балкан. Лаков пак на тройка, този път няма да стреля. Подава обаче на Иванов, който се засуети там и направи крачки. Бензаров за академик, 7 секунди за нападение. Пусна топката. Капана за играч в бяло. 7 секунди до края на частта. Гавалюгов. От тройката блокиран. Там какво става? 3 от децата лежат на терена. Сблъсната се неприятно. Но няма да имам проблем за щастие за нито един от тях. Да. Край на третата част при резултат 60 на 41 за академик Булкекс 9-9. Аванс от 19 точки за Пловдивчани, които бяха напред само с 6 на полувремето, но сега вървят уверено към титула. В игра ще вляза вторите петиции на отборите за Балкан. Това са номер 9 Стефан Димитров. Номер 19 Хрисмир Маринов, който има, който кара през втората част, кара всичките 15 точки за Балкан. С номер 25 Мартин Гаврилов, 33 Стефан Михайлов и 53 Мартин Маринов. За академик на терена ще бъдат с номер 7 капитан Симеон Димитров. Номер 14 Елин Бурназов, с номер 45 Златан Коев, с номер 12 Георгин Джов и с номер 2 би трябва да е точно така Антонио Давидов. Стопка за Балкан ще започне последната четвърт на сезона при 12 годишните момчета. Маринов. Крачки на Христин Ринов. Много добре бе затворен там от Антонио Давидов.
Симеон Димитров. Към Бурназов. Това е Георги Инджов сега. Пробива, изважда на Антон Девил. Саме Давидов стреля и пропуска борба за Мартин Марио. Крисимир Марио фаулиран. И ще изпълни два наказателни удара. Бежи Марио. Две за него. Нарушение тук сега на Гаврилов срещу Инджов. Инджов към Коев, който добре стигна до коша, обаче там бе блокиран от Мартин Маринов. Маринов получи топката отново. Ще такова стреля от тройката с висока парабола. Неточно борба за Симеон Димитров, който тръгва устремен напред. Нарушението сякаш имаше на Крисимир Маринов срещу него. Което не бе отсъдено, след това имаше носена топка, която правилно бе отсъдено. Преди това със сигурност имаше фаул, който трябваше да бъде свирен на Крисимир Маринов. Мартин Маринов срещу Димитров. Нарушение тук на Димитров, който замахна към Мартин Маринов. Не успява Маринов при първия си опит. Бележи при втория и става първият играч на Балкан от тази петица. Т.е. вторият играч на Балкан от тази петица с точка след Крисимир Маринов, който има 17. Грешко дана сега на Коев. Там крадат домакините. И спорна топка ще има. Тя ще е за Академик. Сега бе хвърлил нещо на терена. От централната трибуна. Не разбрахме обаче дали от някои деца от другите отбори и дали от родителите на Балкан. Има напрежение. Смиан Димитров получава под кошето и с лявата ръка на хубав карва. Смиан Димитров 18 точки аванс за Академик. Крисимир Маринов. Димитров спаси топката, тя попада в играч на Балкан обаче. Мартин Гаврилов на последната стрела от тройката. Маринов успява да вкара. Симеон Димитров сам срещу по-низко от тебе. Димитров не загуби топката. Излъган бе в случая. Стефан Димитров към Маринов. Той е сам на тройката. Решава да пробива. Аут, топката се ударя в таблото сякаш отзад. Или може би така на мен се стори от тук отгоре.
А след това Симеон Димитров я изби, но скочи, беше скочил в аута. Стрелбана. Стефан Михайлов пропуск. Това е Георгин Джов. Напред тича Антони Давидов, който получи и не може да вкара, но там са четирима в синьо срещу само един в бяло и съвсем нормално бе Златан Коев да вземе борбата и да отбележи. Стрелбана Стефан на Гаврилов отново пропуска, след това обаче открадна топката. Дава на Стефан Димитров, той тръгва да пробива, изважда към Христиан Маринов, Саме Маринов, той тръгва на пробив и пропуска борба за Коев, ако не се лъжа, да, точно така подава на Давидов, той на Инджов към Симеон Димитров, крачки на Симеон Димитров, който не успя да въде топката, но въпреки това поздравления за момчетата на Академик Пловдив за борбата, която показаха. Стефан Митров, добър дрибъл към Стефан Михайлов. Той се завърта и е фаулиран от Златан Коев, ще изпълнява два наказателни удара. Бележи при първи си опит състезателят номер 33. Пропуска втория и Симеон Димитров над всички. Само напред е Давидов, той подава на Борназов. Борназов пропуска, Давидов взема топката. Не, в крайна сметка Димитров, тя пада при Димитров, който сега тръгва на пробив с лявата ръка, пропусна. Давидов е на точното място. Саме Борназов и пропуска Симеон Димитров над всички и в нарушение. Наистина, освен че са по-високи състезателите на част от състезателите, разбира се, на Академик Бултекс да ядат, останалите пък показват повече борба. И виждате, че не само високите състезатели взимат топките в нападение. Сега Симеон Димитров е на наказателната линия за два опита. Първия е пропуснат. Втория дори не оцелва ринга, но няма значение в случая. Академик води с 17 точки, има 6 минути до края на двубоя. Крисимир Маринов към Стефан Михайлов, той стрелява тройката, пропуска. Топката ще излезе в аут. Въпреки опитите на Мартин Гаврилов да я спаси. Симеон Димитров към Борназов. Много добре Борназов отигра и вкарва. Шеста точка за него, 19-та аванс за Академик. Тук нарушение за танко е срещу номер 9 Стефан Димитров. Четвърто отборно нарушение това. Всяко следващо за играч си ще води до наказателни удари. Аут. Топка за Балкан става. Мартин Маринов към Михайлов. Гаврилов трябва на пробив. Изважда на Маринов. Много добра комбинация на Маринов. Може да вкара се пак топката и остана за Балкан. Крисмир Маринов. Ритна, попадна в него с отборник. Това е Михайлов, който пропуска и борба за Симеон Димитров. Димитров. Да видим. Няма да подава, решава сам да завърши атаката и пропусна. Това е Стефан Димитров.
страхотен дрибъл и на Стефан Димитров и той под коша обаче може да вкара. И там е Елин Бурназов. Спаси топката. Георги Инджов е фаулиран от Крисмир Маринов. Инджов изгуби владението на топката. Маринов сега с нея и той за малко. Гаврилов, какво ми казва, той сам, как трябва да направи страна на Мартин Маринов, крачки. Точки пропуска борба за Крисмир Ванев, който е фаулиран от... Много бързо показва Ангел Иванов, може да ви откъде, ако се вържа Антонио Давидов, но това значи два наказателни удара за Крисмир Ванев, тъй като... Наречението е 5 от бонус за Академик. За Маринов. 17 точки разлика обаче. Остава прекалено голяма и времето е прекалено малко. А Димитров стига до коша, не може да вкара, но шанс сега за Балкан. Пак Крисмир Маринов, който добре се освободи, но загуби равновесие. Падна се пак топката, остана за домакините. Там крак трябва да е за играч в бяло. Стефан Димитров. Кош за Стефан Димитров. Първи за него. 3.20 до края. 15 точки за Академик. Подаването на Златан Коев. Златан Коев само станен да завърши и е фаулиран от Стефан Михайлов. Така че два наказателни удара за Коев. Значи пето лично решение за Стефан Михайлов. Владислав Пешев го замея. Не. Не, решението е на 33. Поправи се зятко, да беше показал 53. Значи решението е на 33 Стефан Михайлов, така че не е пето за него. Пропуск на Коев при първи опит. Бележи втория. Пропуск за Маринов там, обаче Стефан Митров взима борбата. Смир Маринов подава на Стефан Михайлов. Той изважда на Мартин Гаврилов. Стефан Митров чудесно се разиграха тук играчите в бяло и Мартин Маринов отбеляза кош. Поздравления за тази комбинация с ново подаване. 67 на 53 за Академик. 2 минути и 48 секунди до края на боя. А Йордан Янков взима прекъсване.
Край на прекъсването, което е взето от Академик. Има повечане, ще тук от грешно подаване на Даниел Атанас, който влезе в игра, но Хрисмир Маринов, който пусна под самия кош. Сега Бурназов към Давидов. Там се забави и Маринов му открадна. Маринов. Мастер Штрима загуби топката и тя е за Академик. Симеон Димитров тръгва напред. Мощно подава на Бурназов и той бележи. 8-ма точка за него. Аз спокойно можем да кажем, че Академик Бултекс 99 от град Пловдив ще е новият шампион на България за 12 годишни момчета. Нарушение тук на срещу Мартин Марев. Преди 12 месеца победител на Навор 2-3 на 12 годишни момчета стана Тунджа Ябло, който на финала надигра Була баскетбол. Тогава пенсот спрове във Варна, а сега в Ботевград Академик Бултекс 99 ще спечели титула. Честно казано, не съм проверявал, но това ще, ако ще е имало титул в клуба в историята на Подрадство, ще се бъдат такива записки и някой се сети от много отдавна. Академик Бултекс не е ставал първи. При подрастващи. Академик Пловдив, разбира се, преди. Маринов пропусна. Премалко Симеон Димитров отбеляза. Така че спокойно може да кажем, че тази титул, която престиж, е историческа за клуба. Саме от коша Атанасов пропусна. Взе си борбата. Изважда на Бурназов. Бурназов пропуска също. Мартин Маринов взима. Така че 120 секунди до края. Академик. Новият шампион. Нарушение на Бурназов срещу Димитров. И два наказателни удара. Така че историческа титула за Академик Пловдив. Поздравления, естествено, за целия клуб, за тренерското ръководство и за играчите, които направиха това възможно. Поздравления, разбира се, и за Балкан и Виктория Маринова за силния сезон, който направи отборът под нейно ръководство. Поздравления въобще за всички отбори, всички тренери, които бяха тук на това първенство. И показаха някои най-лоши неща. Пропусна сега Мартин Гаврилов. Всички до Георгиенчов сбърка. Следна минута на финала. Пропус на Бурназов. Там е Смена Димитров, който вкарва. 73 на 55 за Академик. Отдавна всичко е ясно. Крак тук на Даниел Атанасов. Края на мачите се опитвам да взема интервюто за над старши тренери. Разбира се, трябва Йордан Иванов къде е. Симеон Димитров. Там имаше крак, който не бе видял от съдиите. Мартин Маринов остана в предно поле и ще завърши успешно. Смяна има за Академик. Петър Ралчев ще влезе в игра място на Симеон Димитров. 33 секунди до края. Играчите с номер 33. Че символично се получи. Тръгва той напред. Георги Инджов. Инджов към Атанасов. Блокиране Атанасов. Трябва да стреля някой 5 секунди. Бурназов изгуби топката. А Маринов не можа да вкара. И това ще е края на двубоя. Победа за Академик Бултекс 99-73 на 57 е крайния резултат. Останете с нас за награждаването, за да видите радостта на победителите и за евентуално за някои интервюта.